Здравейте, скъпи мои приятели! Добре дошли отново на моят канал Таро, канал за четене на таро карти. Как сте? Надявам се да сте добре, надявам се всичко при вас да е наред. Това е поредното видео в канала, което така дойде вследствие на мои, как да кажа, преференции някакси към датата 2.2.2025 година. Не знам по принцип за останалите така езотерични символики, свързани с тази дата, но като цяло аз лично усещам датата много силна. Усеща се като портална дата. Сега някои ще кажат, нали, той е с трети е също. Тази година 2.2.2025 и 5.5.2025, 25.5.2025, нали? Тези дати ще бъдат доста силни, но за мен лично 2.2.2025 съчетава 4-те двойки и някакси така е още по-въздействаща. Разбира се, аз не съм човека, който разбира и се занимава с нумерология, но аз лично така я усещам, затова смятам, че този разклад би бил доста силен също така и за вас, особено ако имате някакво събитие или датата като цяло 2.2 ви е важна. Затова това видео искам да бъде насочено към тази дата или по-скоро до тази дата. Хората, които успеят да видят и да изгледат видеото до тази дата, могат да сметнат това нещо като някакъв знак или като някаква съдба, т.е. трябва е да видите видеото, да попаднете на него и съответно да чуете нещо, което най-вероятно ще ви помогне след датата 2.2. Така че събитията, които тук ще видим, те ще бъдат за след 2.2. Това са от този тип видеа, които, знаете, като изтече 2.2 и там вече стане примерно май месец, нещо такова, няма да бъдат толкова актуални, така че се надявам да ви е интересно сега и се надявам така да получите максимално ползи от това видео. Какво ще направим? Искам да видя какви големи промени ще дойдат за вас. В коя сфера ще имате големи промени, какви ще бъдат големите промени точно след 2.2 в много близък план от датата 2.2. Съответно, какво ще ви донесат тези големи промени, така че това ще ни бъде като тема, защото се усеща някаква такава променяща вибрация за повечето от вас, които ме гледате. Ако каналът ви харесва, ако видеята ви харесват, интересни са ви, може да се абонирате с камбанката, за да получавате известия за всяко едно качено видео. Може да се присъедините към членската програма на канала с 3 нива. Може да ме подкрепите, ако желаете, с бутона Thanks, който се намира под всяко едно видео, и като цяло лайквайте, коментирайте, за да развиваме канала все повече и повече. Това е като така ваша подкрепа към мен, която наистина помага много на канала. Започваме, настанете се удобно, освободете негативните мисли, негативната енергия, предразсъдъците, оставете се в ръцете на Таро и на това видео, за да може да получите пълната информация от самото видео и от Таро картите. Изкарала съм един оракул, The Witching Hour се казва, и с него искам да видя в коя сфера от живота предстоят много големи промени много скоро след датата 2.2. Какво ще ви донесат на вас тези промени? Как ще се развие живота ви веднага след тази промяна или тези промени, които предстоят? Какво ще ви донесат? Как ще се развие живота ви? В коя сфера? Добре, ето така, като 3 въпроса получите един триъгълник, може би не случайно. Също така ще извадя и това таро. Ето тук. На Николета Чиколи, малко по-странно някои го наричат, но аз смятам, че ще бъде говорещо, за да допълваме в енергията. Така че започваме, скъпи мои.
В коя сфера ще получите много голяма промяна от вашият живот? В сферата на решенията. Имате някакъв проблем, имате някакъв казус, имате нещо, което не можете да решите от определен период от време. Има нещо, което не ви е напълно ясно, нещо, което е останало като в мъгла. Нещо трябва да се изясни, не знаете по кой път да поемете, може би в някаква сфера на вашия живот. Не знаете на къде да тръгнете. Като че ли има пътища пред вас, но не сте сигурни на къде да тръгнете и докъде ще ви отведат тези пътища. Не са взети правилните решения, може би по този въпрос, или пък не са взети никакви решения. Тепърва ще научите някаква много важна информация, много важно познание, което ще ви отведе към по-правилен път. И съответно промяната, която ще дойде, ще бъде с решения. Не е само едно решение. Тук ще трябва и ще се вземат няколко решения, може би 2 основни решения, които ще бъдат главозамайващи, които ще бъдат животопроменящи. Решения, които ще предопределят пътят ви напред. И те ще бъдат свързани с знание и познание. Тези решения ще дойдат на базата на някакво знание, познание за вас. Смятам, че решенията ще трябва да взимате вие. Числото 17 за някой може да означава нещо също така. Имайте предвид, че новолуние ще имаме на 2, ако не се лъжа, разбира се. От този период до пълната луна отново, до тогава смятам, че ще се случи тази енергия с решенията. Пак казвам, в някоя сфера от вашия живот, в която няма конкретно решение. Обърканост, замъгленост, неяснота, имате нужда от познание, не сте го получили това познание, не знаете на къде да тръгнете, не можете да вземете конкретно решение. Липсва решение в някаква сфера на вашия живот. В коя сфера на вашия живот ще дойде това решение? Имаме, ето го, и асото на мечовете. Да, асото на мечовете е решение. Скъпи момичета, във вашите ръце е решението. Вижте колко си приличат тези 2 карти. Първо имаме женската фигура, т.е. решението е за вас. После тук имаме пълнолунието, виждате и тук под формата на близалка. И имаме някакво познание, виждате, тук имаме совата. За мен тук в това момиче има много решителност и като цяло асото на мечовете е решение. Решение взето след дълго обмисляне. Решение, което може би няма да се хареса на всички. Решение, с което може би ще така нараните някой. Някой няма да бъде доволен, може би, от това решение. Но тук има една категоричност. В коя сфера? В сфера, в която много сте го мислили. Мислили сте какво да направите, не сте могли да го измислите. По тройката на пентаклите говорим за взаимоотношения с други хора. Сфера, която е свързана с взаимоотношения с други хора или като цяло взаимоотношения с друг човек. С друг човек, с който може да се намирате в тройна или четворна любовна конфигурация, може и да не сте само двамата под някаква форма в някакви отношения. Тоест тук да имаме други хора, които са около вас в взаимоотношенията си с някой конкретен човек. Тук говорим за разговори, за съвместна работа, ако щете, за съвместни отношения. Но се вижда, че в тези отношения като че ли не сте само двама или тези отношения не зависят само от двамата. Има нещо като трети елемент, трети фактор. Тук говорим за едни отношения, при които за човека, с който са тези взаимоотношения, много си мени формата като че ли, много голям хамелеон е като че ли този човек, може така да влезе в всяка ситуация, докато вие винаги сте много честни и много откровенни там с този човек. Много открити, най-вероятно сте разкрили и вашето лично отношение към него. Още в коя сфера ще дойде голямата промяна? В сърдечната сфера, в болката, в нещо, което ви е на душата, на сърцето, нещо, от което ви боли, нещо, което ви е важно, нещо, пак казвам, за което мислите, нещо, за което сте проливали сълзи.
нещо свързано с вашите емоции и чувства, най-вероятно в любовната сфера за повечето от вас ще се разиграе. Нещо, което ви гълбае дупчица в сърчицето. Ето, вижте това пиленце тук, как гълбае дупчица буквално в сърцето на момичето, което пък плаче. Не знам дали се вижда на светлината, така че най-вероятно за повечето, които ме гледат, става въпрос за нещо, от което изпитват сърдечна болка. За някои ще са романтични влюбени отношения, за други това ще е някаква сфера, която в живота въобще не върви, която не зависи само, може би, от вас в момента, която така ви причинява някаква болка и емоция. Но тук говорим за нещо старо. Тук говорим за нещо старо, нещо отпреди. Това не е някаква сфера и някаква емоция, която напоследък се е разкрила. Говорим за нещо старо. Така че по тази сфера, където няма решения, трябва да се вземат решения, т.е. вие трябва да ги вземете с сърдечната болка и с пречки, фактори, пак казвам, триъгълници и четириъгълници. В тази сфера предстоят много големите промени от втори. Всъщност, тук искам да видя и останалата информация. Какво ще ви донесат на вас тези промени? Тук имаме промени, свързани с решения. Какво ще ви донесат на вас? Тук ще имате някаква енергия, която ще можете да владеете за мен. Тук ще имате някаква сила, ще получите някаква сила, ще получите някакво утвърждение, ще получите някаква енергия, която ще можете да владеете, ще можете да насочвате по правилния начин, ще се почувствате сякаш държите света в ръцете си. Най-вероятно имате нужда наистина от тази промяна, която тук ще дойде под формата на решение. Наистина много по-енергични, много по-смислени някакси ще се почувствате. Сякаш се намирате в Вселената, но в същото време и държите Вселената в ръцете си. Тук особено момичетата, които ме гледате, Телец, Дева, Козирог, земните знаци, здравейте, може да се идентифицирате, ако желаете, кои сте, долу в коментарите. За вас особено силно връзка с Земята, влизане изцяло във вашата собствена енергия, в заземяването, в стабилността. Какво ще ви донесе тази голяма промяна при взимането на решения? Честно казано, ще ви донесе една сила, едно спокойствие, едно заземяване, една стабилност. Имате нужда от това нещо, защото в момента сте много объркани, в момента не знаете на къде да тръгнете. Знаете само, че трябва да се вземе някакво решение, обаче на този етап няма такова решение. По една ситуация, която, пак казвам, ви боли от нея и тя не е от вчера. Между другото, тя е много отдавна, мислите много време по тази ситуация. Тук какво ще ви донесе решението буквално на този въпрос в конкретната сфера от вашия живот? Енергия, стабилност, сигурност. Ще намерите правилният изход сякаш. И то като цяло ще намерите изход от някаква ситуация. Всъщност ще можете да отсеете възможности някакви, които ще ви бъдат предложени. Ще можете да отсеете кое е истина, кое е илюзия, кое е представа. Между другото, също така, от втори може да очаквате за по-сензитивните от вас сънища. Сънища, които ще бъдат като проръкуващи такива сънища. Обърнете внимание на това, което сънувате. Тук, скъпи мои, макар и до втори също за сънищата, също е възможно, особено пък на втори, ако можете да си запомните съня също. Тук, скъпи мои, ще получите някакъв смисъл. Сякаш ще получите изненада, ще получите възможност, ще получите енергия, стабилност, вариант да си решите проблема.
ще си заздравите сърчицето. Ще си заздравите сърчицето, ще си заздравите емоциите, ще се почувствате много влюбени някакси, ще се почувствате много обичащи, много обичани, ще почувствате сякаш сте уловили златната рибка, която ви е изпълнила конкретното желание и всъщност е решил вашият въпрос и вашият проблем, който се вижда, че има тук и вашата нерешена ситуация. Всъщност най-накрая ще успокоите душата си, най-накрая има едно спокойствие на сърчицето си, на сърчицето ви. Да, имаме, за повечето от вас тук говорим за любов. За повечето от вас говорим за любов, за любовна енергия. Буквално какво ще ви донесе? Знаете ли, всичко старо ще бъде разрушено. Ще се наложи да си тръгнете от човек, ще се наложи да си тръгнете от конкретно място, ще се наложи да тръгнете по свой собствен път, но по този път няма да сте сами. По този път ще сте с някой. С някой, който вие, ето тук, изберете по решенията. Всъщност тук ще започнете някакси емоционалният си живот наново. Ще премахнете страховете, ще премахнете старите градени с години пирамиди на въпроси без отговори, на движения без смисъл, на някакси на мъгла, на неяснота. Тук абсолютно всичко ще бъде съборено, но вие ще се умеете да избягате от старото, от безсмисленото, от номер 5. Някой също виждам номер 5, някой може да живее на улица номер 5, от която ще се тръгне. Също е възможно. От старите шансове, възможности, които сте опитвали, пък те не са се случили. Така че тук пълна промяна във вашия живот. Възможност, енергия, стабилност, смисленост, излекуване на старите рани, на сърдечните рани и разрушаване на всичко старо, разрушаване на стереотипите, разрушаване на... Виждам една кула, която се е градила, нещо се е опитвало, но тази кула ще падне и ще се разруши, просто защото тя не е била стабилна в основи. Тук ще трябва от някъде и не ще трябва, то ще си тръгнете от някъде, от някой или пък ще започнете на чисто и на ново, но няма да сте сами в цялото нещо. Изцяло ново начало, изцяло нов смисъл, изцяло един нов път, един нов живот, буквално, ако щете, нали, колкото и гръмко да звучи, се вижда тук. Една сладост също така. Живот, сладък живот. Общо взето тук. Сладък живот се вижда, ако трябва, нали, да сме така директни към изображенията на картите. Някой от вас, ако тук тази ситуация е свързана с деца, с създаване на деца, с отглеждане на деца, на внучета, но и като цяло на любим човек, такъв човек, който ви е на душата и на сърцето, независимо майка, баща, съпруг, съпруга или някой друг. Но пак казвам, особено за тези, които тук им резонират нещата за деца, със сигурност едно ново начало. Нови пътища, нови устреми, нови вдъхновения се виждат тук. Имате определено нужда от тази промяна, която идва към вас. Как ще се промени животът ви много скоро, след като нещата тук се случат и се променят? Ето аз ви казах, земните знаци особено. И не само, но особено те. Растеж. Имаме растеж, имаме продуктивност, имаме стабилност, имаме пускане на дълбоки корени, имаме заземяване, имаме една устойчива енергия. Виждаме отново пълнолунието, което е тук. Вижте, пълнолуние. В тия карти няма само пълнолуние, но главно тук са тази фаза на луната. Живота ви ще се промени по много начини, но в крайна сметка една стабилност, един растеж, една продуктивност. Тук ще се изяснят доста въпроси, ще се изяснят доста неща. Тук ако някой се чуди, писания, обаждания, рицарят на бял кон, документи, болнични листове, зависи тук, пак казвам, каква е тази ситуация. Всичко това достига до своето решение. Всичко, за което мислите, всъщност вие ще намерите решението за това нещо. Така че оттам нататък само напред, само нагоре, само растеж, само устойчивост. Страхотна енергия.
Кралица меч, рицар меч, пътувания, писания, обаждания, стремглаво движение напред, развитие, също се вижда тук. Пак казвам, нови пътища, нова възможност, облегчение, заземяване, наслада, особено. Вижте каква наслада имаме тук на удоволствията, било то на къпането с мед, бисквитки, кексчета и сапунени мехурчета, нали. Девятката на чашите, наслада чисто емоционална, в любовта, в разбирателството, в хармонията. И пак казвам, в тези карти аз не виждам сам човек, тук виждам някой до вас в тази емоция. Със сигурност работа върху проблема, работа върху отношения, работа върху цялостната ситуация ще се изисква от вас, но всъщност вие ще получите една много голяма стабилност. Да, една много голяма свързаност с Земята. Сякаш този проблем, решение, което тук ще се вземе, проблем, който ще отпадне, тотално ще ви вдигне на крака. Ще ви вдигне на крака. Картата на звездата. Сбъдване на най-голямото желание. Онова, което най-много искате. Най-съкровенното, най-чистото. Онова, което дълбоко в душата ви. Онова, което сте мечтали с години. Онова, което в момента ви се струва далечно, отчуждено, невъзможно. Това ще дойде в живота ви. Това ще дойде. Сбъдването на мечтата. На най-голямата мечта. Така че тук, ако до този етап не сте могли да разберете точно в коя сфера ще е тази голяма промяна, ето тук вече трябва да сте разбрали. Всички имаме мечти и мечтите ни са много и в много сфери. Искаме много и мечтаем за много. Но най-скъпото, което искате, това, което ви е на сърчицето, това, което в момента го нямате, а пък много го желаете, от много отдавна, това е четенето за вас всъщност. Така че тук във вашия живот ще има много промени. Най-накрая някаква утеха, най-накрая някаква наслада, най-накрая решение, най-накрая ще можете да обърнете като че ли внимание на нещо друго в живота си, защото в момента изцяло сте се хванали в тази ситуация и в този проблем. Самите вие много ще се промените, самите вие ще се почувствате по-важни, по-значими, сякаш вече ще придобиете някакъв нов смисъл, също се казва тук, но и новите възможности, новите варианти, новият живот, както казах, нов сладък живот. Какво по-хубаво с утеха в душата, с наслада на удоволствията, с сбъдване на мечти. Искам да видите всъщност как точно позитивните карти се паднаха тук и тук, нали, то по изображенията, дори ако щете може да видите. Вижте тук болката, кръвта, страданията, неразбирателствата, мъглевината и така нататък. Така че една такава ситуация със сигурност ще се реши. И това, пак казвам, ще бъде много голяма промяна. Но ето тя изисква, отново се казва, картите отново напомнят решение. Ако трябва тук някой да проплаче, виждате, то Морков плаче. Ако трябва някой да го заболи, може би няма да ви е приятно, може би няма да ви е окей, може би някой ще премине през още една трудна ситуация, прескарване, спречкване, скандал, операция, защо не, евентуално, ако говорим за здраве. Но накрая цялото нещо ще е за добро. Цялата тая промяна, която ще дойде, тя със сигурност ще е за добро. Имате нужда от нея. Много сте уморени в момента, се казва тук. Абсолютен баланс, абсолютен синхрон, абсолютна стабилност, абсолютна умереност. Вече нещата ще изглеждат по много по-тих начин. Мирен, спокоен. Някой казва тук, най-накрая ще мога да се наспя спокойно, защото някой от много време, може би години също, няма спокоен сън. Вследствие на една такава ситуация. Така че, ето пак казах ви, че не сте сами в тази ситуация. Тук сте двама души, които си пасвате, които си приличате, които сте сходни, които, с които сте предначертани някакси да бъдете в този живот. Ще преодолеете много страхове.
Но да, решенията са във вас. И ето кулата, която ви казах, че ще се разпадне. Това може да е свързано, между другото, и с човек, който да е рак, риби, скорпион. Много е възможно. Особено риби. Да, ново начало. Страхотен разклад, скъпи мои. Страхотна информация. Надявам се да ви е полезна тази информация. Ако желаете, може да си запазите видеото, да си го шернете някъде, да си го споделите, за да го изгледате и на по-късен етап, за да активирате още повече енергията, или пък отново да влезете в канала и отново да го изгледате на втори или малко след това, за да може отново да отворите цялото това нещо като портал, както ви казах. Разкладът е силен, разкладът е мощен, поне аз го усещам тук при мен по този начин. Надявам се и при вас да има едно такова усещане. Със сигурност, пак казвам, съдбовни промени, които ви предстоят тук. За в момента се концентрирахме върху една, защото исках да видя какво точно, как, по какъв начин, какво ще ви донесе, в какво ще се преобърне живота ви. Така че концентрирам по-скоро разклада върху една голяма, съдбовна, значителна промяна. Благодаря ви и до следващото ни видео!